Липсвах ли ви? Здравейте, котенца! Long time no see. Хайде да ви взема с мен на приключения в София. Дай! Damn! Часът е 3:30 и в момента събирам багаж. Защото ще бъдем там 4 дена. Демек 30, 31, 1, 2. На втори си прибираме. Така ще бъде много интересно. Ще пътуваме с влак, няма да пътуваме с кола. Няма нищо. Да. Часът е 1 на обяд. Влака ми е след час и 40 минути. Да. Съм до никъде. Трябва да си изправя косата, трябва да си сложа мигли. Миглите реално са ми най-малкият проблем. Косата ми е най-големият проблем. Няма да коментирам колко съм кадрала. Да. Така че бързаме да се оправим, защото нямаме време. И ще видим като отия при Стенли Велито. Влог часът е... Не знам колко е часа. 3 без 15. Стенли. Това е Велито. Да. И влака са закъснение. 10 минути, майка. Мъжко. 10 минути превод. Колко часа? Не знам. Не мога да видя. Трябва да тръгнем към... Дано. В смисъл да се надяваме. Да, косата ми е прекрасна. Косата ми ние гледаме. Да, качихме се. We made it. We made it. Велито отпред си работи. Сега няма да я безпокоим, няма да я притесняваме. Навик лед кап. Да. Ческата ми няма да... Моля? Наркоман. Ходиш ли? Damn! I like it. Има настроение да има. Аз такова нямам. Става още... Колко време става? Час. Още 1 час. Отиваме в село София, котки. Лайфсейвър. Да. Легнах в 7. Не спомням. Към 10 май. 10:30. Нещо такова. Заспах пак. И станах в 1. Да. Рошо. Любимата ми Рошо. Я. Не. Where we at, chat? Ще пристигнем след 30 минути. И сме на един път. Казах ли ти 30? Somebody's out. Would love some tea. Oh my god. Ще спираме на подуене. Пристигнахме. I am already home. Не сме пристигнали. Добре, но сме в област София. Вече сме в София област. Покрайнините. Точно така, сега влизаме в... Ето сега сме на... Искара, брат. Това крава ли е? До метрото. Да! Брат, защо има кравата? Е така до метрото, човек. Брат, защо има крави, бе? София е голда, да. I love it here. I don't. А защо? Защо всички от Пловдив имат бив в София? What's wrong with you? Кажи ми, къде е I проблема? don't like it. It's... Това ме крава до метрото, бе. Буквално. Човек, тебе. ние в Пловдив сме свикнали, като няма градски, като няма коли, да ходим пеша. В смисъл, може да се придвижваме. Аз какво направя, че градския ни е много хубав. Докато в София е много тъжак, защото като тръгнеш пеша, не мога да иш никъде. Факт. Буквално. В смисъл, Така е. that's why. Ама градския ни е топана. Не мога да съм на малко. Топана. Градския ни е много як. Още една крава, още няколко крави. Брат. О, не. Брат, не. Пристигнахме.
пристигнахме. Гара Подуяник. Гара под... Какво е това, бе, брат? Това е What the fuck? Вижте колко е модерна инфраструктурата на Гара Подуяник. Само някой да ми е казал нещо за Пловдив. What the fuck? Here is cold. Cold, I'm cold. Аз казах, че тук ще е по-студено от Пловдив, защото винаги е така. Да. Аз разбрах, че има сняг, тук няма сняг, бях скамната. Ти знаеш какво е в Бургас? Имаше сняг преди да тръгна, аз имаше сняг. Той се е тръгнал заради нас, ето. Слава Богу! Yes! Косата ми все още изглежда отвратително. Това го пропускаме. Сега отиваме в Вели. Отиваме у нас. Отиваме Ще в ходиме някъде. малко една приятелка на моята улица Ава. Дай ми. Да, но аз не съм убедена, че нейните приятели са съгласни да участват в влога ми, така че не знам. Аз мисля, че ще са. Те много обичат да влогат. Ще видим. Ава влогва всичко по принцип, така че ще се набия. Ще видим. Ще си поговорим. Ще се видим след малко. Влог. Воза са в градския в София. На двоетажния стой. Да. Дадах 2 лея. 120. Дадах 2 лея за билет. Брат. Предпочитам Пловдив. Стигнахме в Луксозенец. В Горен луксозен. това е горен луксозен, дори не е долен, което е мръсен топ, if you ask me. И close to home. 4 more minutes to walk. Съжалявам. Ето това е месарницата, дето пазаруваме от. Къде? Ето отпред. Отпред. Ой, аз тръгвам настрани. Damn! We made it. We made it home. Yes. Леглото на сестра и не ми е късо. Hell fucking yes. Yeah. My wife is not gonna be here. But next year, maybe. We hope. С Чичо Уест тук бича майляка. Велето ще ни готви. Ще ви правя паста с доматен сос и Филаделфия и кашкавал. И няма месо и той сега ще умре. Има замразено месо, мога ли? Чичо Фейсбук в момента умира. You good? Правим паста! Целувай устните ми, кожата ми, всичко. Целувай там. Аз съм с пижамата вече. Тя ли е шеф? Целувай колкото и както пожелаеш. Умирам с теб да... Ето е. познаеш. Целувай. Така, приключихме. Вуаля. Това са твори. Тя само разбира. Аз ще пия абсолют коктейл. Мислиш? Това до тук е, може би, една от най-хубавите пасти, която съм правила. I'm feeling this. I'm feeling it. Да, защото е с червено вино този път. Не е с бяло, но да. Ядахме и сега отивам на гости. Отиваме Ава. На Ава и там има някакви хора. Те са много готини и едно момиче да се познавам. I don't know them. Не, they're cool, they're cool. Да, Стенли реши, че ще бяга. Why are you running? Да. Защото затваря магазина след 4 минути и реши, че той ще стигне там, който няма как да стане. Принципно. Да е. Бой, why are you running? Малко брейнрут с нас. Банда психопати на разход. Да. Все едно вървим в Стария град. Все едно съм си в Пловдив. Аз съм в София, брат. Ма не, какво ти е? Буквално идваме от там от... няма да казвам къде. Отиваме на посещение на... Има на посещение на моите мацата сладка. на аут хора. Не, тя не са толкова. Така ли? Ау! Генг, това е друг генг. Това е друг генг? О! По-бейсика на Дайм! Дайм! Приключихме с купона. The party was lit. Да. Айде се прибираме. Да, спим. Защото утре ще, брат. Мале! Меса, защото стана един. Утре... Опа! Утре ще е екшън. Добро утро. Влог от нас. Имаме проблем. Аз имам проблем. Какъв проблем? А, да, о. Решиха да ми паднат половината мигли, може би защото аз пъса с лицето във възглавница, но... Кой ще ми донесе? Не момиче Али, тя ще носи и тарото. О!
Така, hear me out. Тя е топ! Значи приятелката на Велито, която ще идва тази вечер, е моя лайфсейвър, защото ще ми гледа на карти и ще ми донесе бигли, ще ми донесе писета, ще ми донесе и лепило. Така че... Какво повече? Да, I like this shit. Да, she's my lifesaver today. Защото... В смисъл не се вижда толкова, ама... На мен не ми харесва. Айде да ходим на... Гадже украинка. Хайде да ходим на пазар. Айде на пазар! Отиваме за месо, капсула Вив, ще минем през Сава за Монополи. Месо! Казах месо вече. Чай. Много ли е наложително сега Вивчето? Значи дойдохме в София. Бягаме от вятъра в Пловдив. Тръгнахме за София вчера. Буквално вятър нямаше. И сега излизаме, защото отиваме да пазаруваме. Guess what? Пак има вятър. И нямам тук Добре, не си личи толкова, но аз се дразня, защото знам, че нямам. Чуят стървахме влога, но ето го стели с турбите. Да. То е, че той ще яде месо. Защото вчера беше на пости. В момента сме в KFC. Как трябваше да папа? Да, сега не ще да яде. Взехме месо. Да, взехме месо, взехме всичко. Взехме снимак, взехме домати, взехме кафе. Сега трябва да готвим много яко. Само че Какво е ефтино? Кое е ефтино така? Стана обърквация. Чай, сега ще разберем. Сега ще 20 дали за домати. За 4 дома. Да, не 5-6. 5-6. 6-7 домати. Елна. Елна! Баба. С Стенли бичи майляка, докато Велито и други. Много така. Ето е Велито. Направихме най-топ баницата, печеме свинския врат. Колко е часа? 5:30. Точно. Обяснявах, че с Стенли гледаме компилация на Пресли, докато той реагира на собствените си компилации. Гледаме се. В момента показваме на Сашо и Велито моите влогове. Да. Искаме да се завърнат, за да гледаме последния влог, който съм качил преди 3 месеца. What you doing? Damn. Да. Мъжко. И след малко трябва да почнат да пристигат и останалите. Сега ще ви покажа магията в кухнята. Аз исках да показвам магията в кухнята. Аз също ще готвя край. Налага се. Да ги готвиш, тя ще го чисти. Стане много вкусно. Аз ще почна да чистя тук. Going to cook and I'm gonna check it out later. Сашо, какво става сега? Разкажи. Значи оправихме салатата, гледай. Чакай. Така. Салатата. Естетическа салата. Естетичен човек прави естетични салати. Точно така. А това е трапезата до момента. Баницата се пече в момента. Влог баницата ми е ето тук. Изглежда много хубава и ще я попечем още малко. Мале. Ето я баницата. Да, не гледайте, че отгоре леко изгоряла. Гледаха ми на таро карти, съжалявам. О, да. Просто трябва по форма. Влог масата е сетната, всичко е сетнато. Чак. О, не! Send him 2-3 years Dagisa and forget. Вау, я want some. Здраве! Само аз не. Ето го моят фотограф Сашо, който направи профилни снимки на баницата. Не само на баницата, аз правя снимки на баницата от 4 часа на някакво. Да, това е вече. Да. Ти знаеш ли, аз ще покажа? Вие нямате право да ги гледате. Да. Така. Не знам Сашо колко се вижда, обаче търсихме шампанско. Защото ни всички забравиха да вземат. Шкафа на Вели. Шкафа на Вели. Това е на жена ми. И тук в тъча, под това намерихме. Къде можеш едно? Айде да ходим да играем кючек, няма време!
57. Сега ще отваря виното влог. Сега ще отваря виното. Как се отваряше и 57 как? Дръж тапата! Сега ще дръж тапата. I did not expect that, but anyway, за много години, влог на здраве! Влог часа е 4:46 и в момента играем втора игра на Белот с моите котенца. Пак ще спечелим! Да, с Сашото сме разделени в тази игра. Миналата игра ги разцепихме. Стилян Рейджбет. 186 на 60. Стели Стилян Рейджбет и си тръгна. 186 на 65. Последната игра играхме на контра на всичкото отгоре. Да, последната игра играхме на контра. Да. Как да бият? И сега мени на велито ни го дънат отзад. Факт. Сашото е много доволен. Нищо да я да видим. Айде да видим! Ние вече викахме, какво стана? Значи, Стилян вика Каро. Значи пас, аз пас. Имам терца. И Имам Белот! И велито се изцепи. Велито И каза. Вели, каза всичко кос! Няма ми се игра. Също в тебе ми е надеждата. Ами да, сега. Добро утро. Сашо е на терасата, Вели и Стенли спят. Аз нямам игли. Играхме Белот до към 5 и нещо. И си легнахме в 6:30, нещо такова май беше. Да. Значи беше много яко. Днеска free day, днеска clean day, защото има нужда. И утре се прибираме към Пловдив. Нямаме планове за сега. Като станат Стенли и Вели, ще видим какво ще правим. Да. Надявам се да сте си изкарали хубаво. И да не сте се напили толкова да си спомните новата година. Да. Защото ако не си спомните нова година, сте лейм. Да. Влог вечер е в момента... 1 януари. Да, 1 януари е... 1 януари колко часа? 7:54. Да, с Сашата включихме по-рано, обаче аз реших, че ще заспа. И в момента играем Монополи. Играем на гейм. Играхме Белот преди това, ама... И Пловдив загуби. Пловдив загуби. Не е вярно! Не е вярно! Те не вика всичко косна нищо! Има 2 валета. Добре, имаше 2 валета, нямаше нищо. Не, че Пловдив губи, Пловдивчани загуби. Бог Вели прави... Тортила! Правим тортили. Ще вечеряме тортили, докато играем Монополи. Ако не се избием до тогава, да. Няма да се изпия. Аз не желая да играя повече Монополи, I can deal with that. Влог, Стели направи хотели. Аз банкротирах. Сашо си чисти яките. Намаза си го с маслени. Аз искам да се предам, но не е забранено. Защо ти е забранено? Защото съм спортсмен и Стилян ще остана без партньори да игра. А колко пари имаш? Малко. Аз ще взема. Може колкото ви Лайф. Не мога, след малко отивам на трип. Трипче до центъра, да сме си. Вземи. Излезахме в студа да ходим до магазина. D&D. Нима закачайте шотче удея. Middle fingers. Ако искаш, може да не играеш, иначе може да играеш колкото искаш карти от тях, които държиш. И всяка си има различна сила се едно. Тия са, има 5 вида такива. Ще ги извада. Такива, те са 5. Сашо пие чай. Ще ги извада. Значи, ако имаш Не две го закачайте. еднакви, От какво? като ги дадеш, братле. Аз опитам да разбера тази шална игра. Ако От имаш две хибискус. еднакви, ги хвърляш и избираш от кого да дърпаш, без да виждаш нали карти. С 3 еднакви, аз слагам 3 еднакви и ти казвам на тебе, дай ми Играем на някакви котки. дърпаш на сляпо. Експлодиращи. Експлодираш. Слагам 2 и дърпам от тебе. Чакай, значи първо как ги Ава се кара на Вели, защото не разбира. 7 карти плюс Буквално аз преди 15 минути. Има бомба.
Какво правиш, Саши? Аз сподели. Пускам си енергията. Това не е честно. Спасих се, защото енергията ми даде всичко от себе Ето си. сега е моята енергия. Ма покажи картите, които бъркаш. Пут моята енергия, аз сега ще ги пипна да видиш каква Айде, енергия ще имаш. подига да не ги изтегля. Ще смени карти. Долу има 3 бомби. Ви 3, има 4. Долу има 3 бомби. Има 4 бомби. 4 от 4. Айде да теглим 2. Давай, Саши. Първа карта. О, бомба. О, не. Така. Втора карта. Вели, давай. Маняк! Шопо! Енергията! Давай. Тегли. Изгорях. Връща тая. Добре. Това беше много успешно. Умряли. Да. Ама не. Ти сява. Сега ще те... What? Вау! Влог, часът е 4:23. В момента играем друга игра. Печели първата си игра на ката. Значи, аз и Ава бяхме в отбор, Стенли и Вели бяха в един отбор. Сашо игра сам и Сашо се обедини с Стенли. Ето го. Този корумпиран и другия корумпиран. И знаете ли какво? Само щяхме да спечелим, обаче Сашо. Спрям да ядем. Искам да се оплачеш на влога, давай. Аз нямам думи просто. Мъжете не стават, разбираш ли? Просто е някаква черна магия, разбираш ли? Приемеш ли тази роза в знак, че ще се включи в моят отбор за следващия катан? Ама защо? Кажи защо се случва така в момента? Въпросът е какъв следващ катан? Защото ми е много... много ми е гузно, защото Ава не спечели. С Ава не спечелихме. Да, така е. Ама те не те толкова гадно. Да. Гадно ли тя? Покажа. Пустина роза хибискус. Сам това, нали това е? Аз не пия чай. Не пиеш чай, това е роза. Ти розите ядеш ли ги? Ами... Ти подарят роза, ядеш ли? Ами да, като изсъхне. Като... Тук на тайната вечеря. Итадакимас. И те таки ма. Да, Не яде. направя нещо за камерата. Аригато. Семпай. Аз брендетнах, брат. Буквално експлоужън. Добро утро, часът е 1:20. И се успахме. Нямам време. Навете и да разпеват скоро. И добре, че Стиля дойде да ме събуди. Ох, нашето приключение към края си. Благодаря, че дойдохте на мен с това приключение. Седим след малко, като се облека. Влог, приведени сме във вид. Че имаме при бабата на Велито. Аз съм супер заспала. Аз мисля, че те вижда. Не съм гладен. Оле. Добре, наврях. Ще се наложи, нали знаеш? Малко сме на тясно. Не мога ли зеленчуци? Не знам, ще видим. Ето ви сте. Ти ме да баба ме бе Не съм гладен. Сейм! Добро утро! Аз исках да си купа вейп с нелегален Shut the fuck up! нелегално количество никотин. Така, Бин се нарича. бяхме в бабата и дядото на Вели, много сладки хора. Аз и Стилянка, чим ли се вълък, сме заспали. Да, много хапно. Толкова ядене, просто Ето е гарата. не сме яли. Сега отиваме на гара по дуене. Утре, сирине. По дуене! Да, защото Вели каза, че няма да ходи на... На коя гара каза, че няма да ходи? Централна. На централна. Колко време имаме до влака? Да, 4:12 в момента. Много ми е тежко, имам много багаж и тук е много студено, не ми харесва. Да. Фанахме влака, гайс. Скъсах си Том Тейлъра. Този път намазахме по-хубави места. Да. Аз нямам пауърбанк, защото го забрахме в Велито. И ще ми се изключи телефона по някое време. Така че мазна. Ама има зарядно тук.
9. Телефона БДЖ, братле. Как смърди? Позолче. Пак е нещо. В момента с Стилян играем на Монополи. Даде 6 евро за да го купи. Да, часът е 6,13. 6, не е вярно, 6,16. 6,13 евро каза. Да, играем на Монополи. Сега мой... Чакай, не. Чакаме Стилян да... Вече, както виждате, тъмнина от всякъде. И ние няма какво да правиме. И да... Let's play. Аре да видим сега колко ще ми спадне. 9. Плащай. Пак плащаме на Стилян. 36 лева. Няма проблеми. Аз обичам напрежението. $6. Наистината Стилян къде ще стъпи? What? За една бройка беше. Почти сме в Пловдив, гайс. В момента минахме септември. Сме близо до базата. Нека да завъртим заедно. Аз даже не знам къде съм. Не. Маня. Не. Паднахме на електричество. 40 лева. Ще видим върнахме за Пловдив. Finally. Къде сте? Смени. Какво мислим за трипа? Вече сме си в най-хубавия град. Най-хубавото. Много ми липсва. Стивам да си взема Грети. Най-накрая. Ок! Тая инженерна мисъл. Буквално в средата на нищото. О май fucking damn! Така, с Стенли се прибираме. Благодаря, че участвахте в нашето приключение. Да. И надявам се видим скоро. Трябва да направят хората, за да качат друг влог. Лайк и комент. Да. Subscribe, да. Стевка пак чакам да коментира, че чака мърч и че иска мърч. Да. Ще си получиш мърча, Стевче. Но няма да е веднага. Ще бъде след бала. Да видим с какви ресурси ще останеме. Защото с Стилян трябва да ходим на море. Да, не става така.